saying there's a chance that when we push that button, we destroy the world? Chances are near zero. Опенхаймер е 12-тият филм на един от най-разпознаваемите режисьори на нашето време – Кристофър Нолан. Сценарият е базиран на книгата Американският Прометей, разказваща за живота на бащата на атомната бомба. Сега ще отговоря на въпроса, който си задавах месец преди излизането на филма. Повече прочетете в комюнити таба. Решението на Нолан да ни запознае с ранния живот на главния герой в началото на лентата в случая според мен е правилно, за да може да разберем какъв е начинът му на мислене, как вижда света. Прави впечатление смелото решение на режисьора от време на време да ни показва визуално мислите на Робърт, свързани с изграждането на бомбата. Похват, който определено обогатява историята. Разбира се, тези ефекти са постигнати практически, а не с компютърни графики. Нещо характерно за начина на работа на британеца. Човека разби цял самолет за предходния си филм, та един взрив ли ще му се опре. В главната роля е Килиан Мърфи, един от дългогодишните креативни партньори на Нолан, с участие в цели 6 филма на режисьора. Тук задачата на Мърфи е огромна, имайки предвид, че Опи, както Опенхаймер е бил наричан от колегите си, е във всяка една сцена от филма. Смея да кажа, че Мърфи се справя брилянтно в ролята. От външния вид, през маниерите, дори фактът, че всяка втора сцена героят му е с цигара в устата, всичко е изпипано до последно. Човекът си заслужава един Оскар, или поне номинация. Поддържащите роли също са много силни в този филм. Емили Блънт, която отново работи заедно с Мърфи след A Quiet Place 2, е съпругата на Робърт, Кити. Тя няма много екранно време, но ролята й е запомняща се най-вече заради една сцена към края на филма, в която тя трябва да реагира на случващото се. Между другото, тази въпросна сцена е идеален пример за един от основните принципи на киното. Не казвай, а показвай. Робърт Дауни и Мат Деймън също са част от звездният ансамбъл, като първият прави най-силното си превъплъщение, което съм виждал от него. Все още не съм гледал Чаплин. А персонажът на Деймън може би е този с най-много шегички, които от време на време да свалят напрежението от така или иначе тежките събития, представени в лентата. Във всеки случай са по-добре изградени шегички, отколкото тези в Тенет. Има и актьори, номинирани за Оскар, чието екранно време е не повече от 5 минути, като в тази категория най-голямо впечатление ми направи Гари Олдман в ролята на президента Труман. Естествено, имайки предвид вече споменатият начин на работа на режисьора, сцената, очаквана с най-голям интерес, е избухването на първата атомна бомба, познато още като Тринити теста. За него в продукцията са използвани бензин, пропан, магнезий на прах и други експлозиви, които изграждат финалният продукт. Но това, което ми направи най-силно впечатление в тази бомбастична сцена, е не внушителният облак дим, който се образува, или звучната експлозия. Не, най-ме впечатли начинът, по който Нолан е изградил сцената, давайки възможност на зрителя да изживее това съдбовно събитие на няколко нива. Беше наистина уникално. Но филмът не е създаден просто за да ни покаже атомна експлозия. Целта на филма според мен е да ни запознае по-добре с начина на мислене на една в голяма степен енигматична личност като Робърт Опенхаймер. Мислите му, идеите му, целите му. Основната цел в случая е да ни запознаеш човека Опенхаймер, а не просто с бащата на атомната бомба.
Това, което не ми хареса в тази биографична драма, са прекалено удължените сцени на разпит в третото действие на филма. Там страхотното темпо, което лентата имаше преди това, се загуби и за мен бе малко уморително за гледане, ако трябва да бъда честен. Затова моята оценка за Опенхаймер е 9 от 10. Като цяло обаче, това е още един шедьовър от Кристофър Нолан и с радост мога да кажа, че филмът опроверга притесненията ми, които споделих с вас в комюнити таба месец преди лентата да излезе. А какво е вашето мнение за филма? Акуратно ли е представен Джей Робърт Опенхаймер в този биографичен блокбъстър? А също така ми е интересно, кой е вашият любим филм на тема Втора световна война? Моят е Животът е прекрасен от 1997 година. А ако видеото ви е харесало, ударете лайк бутона, шернете го с някой приятел и се абонирайте с камбанката, за да ни изтървете новото съдържание. Аз съм Симеон, това е Cinema Town и ще се видим следващия път. Чао!